Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с нашето ново предаване, което се казва Епицентър НАК. Аз съм вашия водещ Калян Христов. Тъй като това е първото ни издание на нашия нов формат, ще ви запозная накратко с него. Епицентър НАК е идея на нашия екип, който е съставен от мен, Петър Николаев, Мартин Николов, Витан Лалев и Йордан Катинов. Това е продукт, който носи със себе си много смях, сериозност, много интересни гости, интервюта и новини, обвързани с Национална априлска гимназия. В предаването ни са включени доста рубрики, които ще се допълват и обогатяват. Нашата основна идея е за разнообразие във всички епизоди, като съчетаваме полезното с приятното, тъй като ще обсъждаме интересните теми и кадърът ни ще заснема познати лица в различни ситуации. И така, за да не ви тормозим с повече информация, е време да започне нашата естествено нова рубрика, която се казва Смех. Кратки новини от света на правото. Извадка от сайта BG Чичак. Потребител с никнейм Мухлю62 е написал следното. След развода с моята прекрасна мумия, вещица, разделихме къщата поравно, с малката подробност, че на нея се падна вътрешната половина, а на мене външната. Кофти са това, колеги. Новини от света. След обстойно почистване на чистачките в Колизеума, те открили нов древноримски надпис, написан от Гай Юлий Цезар. Оказва се, че последните му думи не били Итили Бруте, а и онази салата, с която се задавих да я кръстите на мое име. Новини от света на науката. В катедрата по изкуствено осеменяване при БАН, професорът пита Георги. Георги, какво направи с трите ни нови асистентки? Нищо, казал той. А защо зайците гледат с такова голямо уважение? Ще ви предам един разговор от плажа на Кранево. Скъпи, готова съм за деца. Не, каза мъжът. Не, ама отпуската свърши и трябва вече да ги вземем от баба им. Мило семейство. В последното проучване учените са открили най-добрата по душа блондинка. Това е блондинката, която купува живи омари от магазина и ги пуска на свобода в гората. По Animal Planet разкриха какво означава изразът "от пиле мляко". Това е когато пияните дояжки махмурлийки влизат сутрин в курника. Една трогателна новина. Синът на бореца по сумо цял живот се опитваше да прегърне баща си. Новини от света на изкуството. В литературния сайт споделиха следния коментар. Масата на Иво Сиромахов куцаше, той търсеше какво да подложи и написа новата си книга. Кучето надушва миризма от 1 км, а баба ти усеща, че не си ял от 3500 км. Как става това, аз не мога да си го обясня. Единствено в България, когато отворите хладилника и видите кутия от сладолед, след като я отворите, виждате вътре сърми или мусака. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с Теленак, а това са нашите продукти. Днес, освен духалки, чопъри, миксери, тостери, черпаци, ще ви представям едни много иновативни продукти. Това са нашите нови клечки за зъби.
Те се използват и за уста, и за тоалетна. Те са малки, дървени и много здрави. Ако се обадите след 5 минути, вие може да закупите 2 пакета клечки за зъби от уста до тоалетна само за 9,99 китайски донги. Ако се обадите веднага, може да получите 2 пакета клечки за зъби от уста до тоалетна само за 9,93 китайски донги. Обадете се сега. Добър ден, уважаеми зрители! Намираме се в град Габрово, на една строителна площадка, където двама майстори се готвят да обядват лютеница и ракия. Нека да си вземем. Бягай! Господа, от тази лютеница не получавате ли киселини? Една ракия и съм готов. Ай на здраве! За булката! Следващата ни рубрика е по-специална. Тя е за едни по-специални хора, които заслужават да им се отдели достатъчно време. Следва рубриката Часът на звездите. Приятели, в нашата страна, в нашия град има един човек, един борец, спортист и истински шампион в пълния смисъл на думата. Само тази година той е световен шампион за младежи с увреждания до 23 години на 800 и 1500 метра, държавен шампион на България за юноши младша възраст на 800 и 1500 метра, трети на 800 метра и втори на 1500 метра на световните игри за мъже с увреждания в Сочи. Имам честа да познавам лично този човек и днес той е наш гост. Представям ви Християн Стоянов. Здравей, Хрис! Много ми е приятно човек като теб да не бъде първия гост. Добре дошъл в нашата студия. Приятно да бъда гост. Ти имаш изключително много успехи. Само тази година може би имаш над 10 почетни места. Каква е формулата ти за този успех и на какво се дължат всички тези победи според теб? Всеки успех и всяка победа се дължи на труд, постоянство, усърдие и малка част ентусиазъм. Ти си едва на 17, нали така? Да. Аз си натрупал доста голям опит. Разкажи ни как започна всичко, как се ориентира точно към леката атлетика? Всичко започна от 6-ти клас, когато участвах на междуучилищни игри. Там беше първото ми състезание по лека атлетика, което не го приемах доста насериозно, а като се замисля в днешно време, това е просто нормален ден за мен, участието на междуучилищни игри. Тогава завърших едва трети, след двама от моите конкуренти, които сега всъщност са мои съотборници. И треньорът ми по лека атлетика тогава ми предложи да се запиша за тренировки в клуб Орловец, където да се готвя за по-големи състезания. Да. Ти вървиш напред и израстваш, но макар и постоянно да трупаш опит и да вървиш напред, какво още искаш да научиш от спорта и какво още искаш да постигнеш в него? В спорта искам да постигна световния връх, върхът в елита при мъжете, но тъй като все още имам да порасна малко и трябва да изчакам да вдигна качествата си и резултатите си, за да бъда на този връх. Затова трябва много усърдие и много труд още да вложа, за да постигна този връх. Както всеки човек, съм сигурен, че и ти имаш много мечти. Какви са те и дали са свързани с спорта или пък може би се ориентирал в друга област? С спорта мечта ми е олимпийската титла
Това е единствената ми мечта, свързана с спорта. Всички други мечти са базирани на това, кое ми харесва да правя и какво искам да правя. И мисля, че с повече работа и с повече съсредоточаване върху дадено нещо, ние можем да постигнем всичко. В този ред на мисли, след година-две ти предстои кандидатстване. На къде си се насочил и с какво искаш да се занимаваш? Насочил съм се твърдо към журналистика, като планирам да се занимавам с журналистика в бъдеще. Това да е професионалното ми занимание. На спортна журналистика или Не, нормална журналистика? нормална журналистика. Значи, може да сме колеги. Последният голям форум, в който ти взел участие и постигна невероятен успех, бяха световните игри за мъже в Сочи. Ние двамата дори се засякохме случайно веднага след като пристигна в София и наистина беше видимо доста изморен. Ще ни разкажеш ли за преживяванията си там? Там преживяванията ми бяха следните. Първоначално, след като отидох там, бях единствено съсредоточен върху състезанието, върху третия ден, който беше стартът ми на основната ми дисциплина, 1500 метра, като премина долу-горе успешно самото ми състезание в тази дисциплина. Финиширах първи, с първи резултат, но поради коефициенти, според уврежданията на състезателите, ме заех втора позиция и не съжалявам заради това. Аз съм доволен от това, което постигнах и резултата, който успях да дам. Аз искам също да те поздравя за този резултат, защото за нашия спорт, за българския спорт като цяло, това е едно голямо постижение, не само лично, а и за България. Лично за мен беше изключително интересно да проведа разговор с теб и ти благодаря, че взе участие в нашето предаване. Това беше Християн Стоянов. Останете с Епицентър НАК, следва рубриката Честно казано, в която ще видите две много интересни личности, култови фигури за нашата гимназия. Здравейте! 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 Как се казвате? Илиян Недялков. Пенка Петрова. Какво е вашето рождено място? Велчево, Ловешко. Град Габрово. Каква е вашата зодия? Тарантула. Скорпион. Къде сте завършили висшето си образование? Във Великотърновския университет. Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Каква специалност? История и география. Специалност история и втора специалност български. Съжалявате ли за избора си на професия? Не. Не. И сега бих избрал същата професия. Какви са вашите цели като учител? Да науча децата, че България е красива и хубава. Да науча младите хора да обичат и уважават миналото си, да не повтарят грешките от миналото и, ако може, да прилагат натрупания от историята опит. Какво мислите за историята? Наука, която дава богата обща култура на хората. Какво мислите за география? Географията е велика наука. Всичко ли се вижда от учителската катедра? Всичко се вижда, даже това, което не предполагате. Нищо не обягва, колкото и да се криете. Мит ли е професионалното изкривяване на учителя? И да, и не. Не е мит. Всеки човек, който е отдаден в професията си, получава известна доза професионално изкривяване. За учителите се знае, че когато пържат картофи, казват пази тишина или казват шт. Кои ученици се запомнят? Всеотдайните или небрежните, които най-често създават комични ситуации? Тези, които правят магари. Ярките личности. И такива, които са и леко небрежни, и такива, които създават комични ситуации, и такива, които са всеотдайни, но просто да присъстват ярко в часовете и извън тях. Колко двойки сте написали? О, до сега ще да съм милионер, ако се плащаш на двойка. Имам любими автори.
Но любими книги са ми детските приказки, които са ми чели моите родители. Андерсен, Шарл Перо, които препоръчитам на моите деца и надявам се и на моя внук. Географията. Любим цитат. От известно време гадаеш. И аз съм човек и нищо човешко не ми е чуждо. Ваша култова реплика. Тези, които ще ходят на матура, да запишат. Толкова много са. Пожелайте нещо на зрителите. Обичайте се. Да обичат новото предаване, което стартира, да бъдат много здрави, да бъдат много всеотдайни, много емоционални, много весели. Това бяха господин Недялков и госпожа Петрова пред нашия блиц въпросник искрени и лични. Сега имам една изненада за вас, тъй като следва нашата специална игра за източване и открито присвояване на вашите ресурси. Ако се колебаете да се обадите, не дейте. Направете го. Следва играта Бедни за секунди. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Бедни за секунди, а това съм аз, вашия водещ Мартин Николов! Днешната дума, която ще трябва да познаете, е част от автомобила, с която издава звук и е с 7 букви. Нека да видим думата. К, ланга, Н. Очаквам вашите обаждания, въобще не се колебайте. Ало, Ало, здравейте! телевизорът ли съм? Госпожо, ако въпросът ви е дали сте в ефир, да, в ефир сте. Аз знам думата. Страхотно, кажете ми я. Знамя бе, знамя. Добре де, кажете ми думата. Ама, може ли вече? Госпожо, кажете проклетата дума. Думата е земнина. Какво? Земнина? Каква земнина, бе, госпожо? Не виждате ли буквите? Ми да бе, баби. Чушчици, туршийка, зеленце, кисело да турниш, чуденка става. Госпожо, моля ли се, това не е кулинарно предаване. Това е телевизионна игра. Следващия зрител. Ало? Ало, здравейте. Кво? Знаете ли думата или не? Не. Не като не знам думата или не като знамя? Да? Добре, моля се, спрете да ги пускат тя, направо съм върху себе си. Ако ще им такъв се обади, аз ви казвам, ще напускам. Ало! Ало, здравейте. Ало, Марти, чуваш ли ме? Да, баба, чувам те. Ама ти май пак си спрял да ядеш. Гледай как си засобнал. Ей, тая твоята вещица ще умори, че да си дойдеш на село, ей, че да знаеш баба каква му сега ще ти направи. Баба, моля се, на работа съм, мъй излагай. Приди, затварете. Бабо, не те чувам нещо, връзката се разпада. Следващия зрител. Добър вечер, кажете ми думата. Ало, това е лесно, бе. Този, какъв ти беше името? Господин, името ми е Мартин Николов. Да, бе, той е същия. Слушай сега, Никифоров. Николов, бе, господине. Да, бе, както и да е. Значи, много си ми симпатичен. Голем си обавец. Благодаря. Можете ли да ми кажете думата? Ами... Коя дума? Как? Коя дума? Тази изписана на екрана, бе? Що на екрана в момента пише планета Фолк и тук гледам кака Гло пее Белите манастири. Голяма певица стана. Едно време на село ми се напикаваше в ръцете.
Да, добре, господине. Историята е наистина много интересна. Колеги, остейте го към десне. Господине, останете на линията и в никакъв случай не дейте да затваряте. Добре, няма проблем. Добър вечер, госпожице. Кажете ми думата. Ало, думата е круасан. Круасан? Ами не, госпожице, не е круасан. Опитайте отново. Колан. Не, колан не е. Вие балумна ли сте? Не съм малумна. Ама ако дойдеш, ще си броиш зъбите по пода. Затваряйте, плик, затваряйте! И така, драги ми кадърници, времето за познаване на днешната дума приключи. Моята банкова сметка отново се увеличи, а вие отново обедняхте. Това беше за тази вечер. Довиждане и до нови срещи! Това беше нашата телевизионна игра Бедни за секунди. Какво стана, бе? Приятелка. 13 ли е? Не сме оплащали. Звук имаме ли? Имаме. Добре. Уважаеми зрители, следва една анкета, която направи Йордан Катинов измежду учениците в Национална априлска гимназия. Нека я видим. Здравейте, ние сме от Епицентър НАК и днешният въпрос е: какво мислите за създаване на нова телевизия в Априлска гимназия? Снимаш ли? Да, здравейте, ние сме от Епицентър НАК и днешният въпрос е: какво мислите за създаване на телевизия в НАК? Мисля, че е много добра идея. Да. Аз съм стила Някакво друго мнение, така по... Ами смятам, че е много добра идея и по този начин ще допълните и НАК, който се беше създаде миналата година. И е много хубаво да продължите тяхната идея, макар и по различен начин. Не знам, и пожелавам успех с това. Това е добра идея. Може би ако стане по-буквално, ще е добре. Здравейте, ние сме от Епицентър НАК и днешният въпрос е: какво мислите за създаване на телевизия в НАК? Това преди нещо да имаше една ТВ, значи беше много сполучливо. Добре се беше получил, имаш много почитатели, така че смятам, че ще получи много добре. Ами, според мен това е чудесна идея, защото по този начин априлци ще могат да изявяват своите желания, своите таланти и така, може би, нашето училище ще се прояви като едно талантливо училище с талантливи ученици в него. И според мен, след като НАК ТВ имаше такъв успех, би трябвало да се продължи тази традиция. Ще бъде много готово. Мисля, че е много добра идея. Ще гледам с удоволствие. Ами, както помня, и преди година някъде също имаше такава телевизия и беше много интересно. Всъщност беше забавно, повечето от клиповете бяха много забавни, така че ще е супер, ако се създаде и забавлява и не само учениците от НАК. Нашата идея е подобна, с малко по-сериозен характер, но да. Ами да, идеално супер ще е. Ние сме от Епицентър НАК. Какво мислите за създаването на телевизия в НАК? Това е едно много хубаво начинание. Аз подкрепям тази идея. Помогна всячески. С каквото мога, кажете как би подкрепил тази ваша идея и начинание. Ние ще предполагам, че ще направим някакви инициативи, така че ще ви включим, ако имате. Разбира се, аз съжалявам желание, с двете си ръце съм за. Ето тук госпожата по английска литература да седите. Давам обед, каквото трябва, ще помогна. Мило и драго давам за този храм паметник да знае, че Благодаря много за своите. Хайде се здраве. Хайде до оператора, ще се видим. Скоро среща. А сега дойде време да се разделим. Но преди това да се случи, нашия екип желая да честити рождения ден на вестниката Национална априлска гимназия, който се казва НАКБУК. Екипът ни им пожелава много креативност, още повече нови идеи и неспиращ ентусиазъм. Честит рожден ден, НАКБУК!
Неусетно мина времето, в което бяхме заедно, но всяко хубаво нещо има и своя край. Разбира се, че ще се видим отново в следващия епизод на Епицентър НАК. Аз и целият екип ви напомняме да не пропускате следващия ни епизод, който ще е съвсем скоро. Аз бях Калян Христов. До нови срещи!